Изчисляване на коефициента на контингенция С. Да се установи силата на зависимостта между региона, в който е локализирана фирмата потребител, променливата Х4, и намерението за продължаване на бизнес отношенията, променливата Х23. Част първа – онагледяване на разпределението. Ще онагледим разпределението с популярната кръгова диаграма. Избираме граф Legacy Dialogs Pie. Първия отворил се диалогов прозорец оставяме заложената по подразбиране опция Summarize for Group of Cases. Натискаме бутона Define. Региона, в който е локализирана фирмата, изпращаме в полето Define Slice By, а променливата X23 изпращаме в полето Columns. Потвърждаваме с OK. В IBM SPSS Statistics Viewer се появяват две кръгови диаграми. Едната, която нагледява локализацията на фирмите по региони, на фирмите, които не възнамеряват да продължат търговски взаимоотношения, а другата на тези, които възнамеряват да продължат търговски взаимоотношения. Кликваме два пъти върху графиката и избираме опцията Elements, Show Data Labels, за да се появят, да се изпишат в графиката и онагледяваните проценти. Вижда се, че между изучаваните разпределения не съществува осезаема разлика. Фирмите, които не възнамеряват да продължат търговски взаимоотношения, по регион са разпределени както следва. 63,16% от тях са локализирани извън щатите, а 36,84% са локализирани в щатите. Фирмите, които възнамеряват да продължат търговски взаимоотношения, са разпределени както следва. 54,65% са извън щатите и 45,35% са позиционирани в щатите. Няма особена разлика в честотните разпределения. Едва ли може да очакваме наличието на силна зависимост между желанието за продължаване на търговски взаимоотношения и региона, в който е локализирана фирмата. Въпреки това ще изчислим стойността на коефициента на контингенция, който се прилага, когато се изследва зависимостта между номинални променливи величини. Изчисляването на коефициента на контингенция се осъществява отново от крос-табулацията. Избираме менюто Analyze Descriptive Statistic Cross Tabs. Променливата регион изпращаме по редове. Променливата възнамерявате ли да продължите търговски взаимоотношения X23 изпращаме по колони. Натискаме бутона Cells, за да се изпишат и коментираните до момента процентни разпределения. За изчисляване на коефициента на контингенция избираме менюто Statistics и поставяме отметка в Contingency Coefficient. За да проверим статистическата значимост на разликите между честотните разпределения, ще поставим отметка и в полето Chi-Square. Потвърждаваме с Continue OK. Първата табличка Case Processing Summary ни информира за валидните случаи или липсващите стойности. Втората табличка е познатото вече двумерно разпределение на честотите. От него се вижда, че фирмите, които не възнамеряват да продължат търговски взаимоотношения, са разпределени по регион както следва. 36,8% са в щатите и 63,2% се намират извън Северна Америка. Тези, които възнамеряват да продължат, имат сходно разпределение по регион. 45,3% от случаите са позиционирани в щатите, а 54,7% са позиционирани извън щатите. В следващата таблица от разпечатката е публикувана информация за статистическата значимост на разликите между честотните разпределения. На реда Pearson Chi-Square е изписана емпиричната стойност на Хи-квадрат критерия на Пирсън, а в колоната ASIMSIC е изписано равнището на значимост. Вижда се, че разликата между честотните разпределения е недостоверна, защото равнището на значимост е по-голямо от 0,05. Информация за силата на зависимостта е публикувана в табличката Symmetric Measure. Nominal by Nominal, стойността на коефициента на контингенция 0,085, зависимостта е слаба. Тя е недостоверна, тъй като равнището на значимост е 0,225.